привлекателност, сексапил, магнетизъм, харизма. Наричай го както искаш, днеска ще те науча да го бъдеш. Тази седмица съм забъркала перфектната формула в моята лаборатория и днес ще те науча как да си най-привлекателният човек, в която и да е стая, в която влизаш. Както винаги, видеята ми са полезни за абсолютно всички, независимо от пола, сексуалната ориентация, годините, расата. Както и да е, тук всички сме включени. И това видео е за теб. Отварям и още една скоба преди да започнем. Аз правя това видео в социалния контекст на привличането. Това да привличаш много хора към твоята енергия. Но можеш да ползваш всички тези съвети и по романтичния начин. За някой, който си харесваш. О, боже, по-близо съм до 30 определено, отколкото до 18. И започваме с най-хубавите новини. Няма нищо общо с начина, по който изглеждаш. Има всичко общо с енергията ти. Сега, има известен физически елемент. Но не е това, което си мислиш. За да си най-привлекателният човек в стаята, въобще не е нужно да си най-натурално красивия човек на света. Просто трябва да се постараеш да изглеждаш възможно най-добре. Определено аз, когато вляза в една стая, ми се набива на очи най-направеното момиче там. Това, което се е постарало да изглежда най-добре. Примирала се, оправила си косата. Виждам, че е вложила замисъл в начина, по който се облича. Може да си най-естествено красивото момиче на света, но ако не си изкъпала днес... Всичко е в старанието. Когато се постараеш да представиш най-добрата си версия в една социална обстановка или в романтична обстановка, това те прави 10 пъти по-атрактивен. И ако не говорим за големите неща, като грим, прическа, облекло, нещо малко като парфюма, който носиш, може да направи огромно впечатление на хората. Ако парфюмът ти се усеща достатъчно силно в стаята, докато се разхождаш, определено присъствието ти се забелязва. И ето и физически елемент, за който никой не се замисля. Езикът на тялото ти. Привлекателните хора са отворени. Това те привлича към тях. Когато си се свил и гледаш надолу в земята, е очевидно, че не искаш никой да си говори с теб. И най-вероятно никой няма да те заговори. Но ако раменете са назад и гърдите отворени, това означава, че си готов за социализиране. Готов си да си говориш с хора, да се забавляваш. И, може би най-важното, гледай хората в очите, когато им говориш. Когато избягваш очен контакт и гледаш навсякъде другаде, само не и в очите на човек, все едно, че те е срам от него или ти е неудобно, си личи, че те е срам и ти е неудобно. Или изглежда се едно, че криеш нещо и лъжеш. Което ни довежда до втората тема – автентичност. Хората искат истината. Искат твоята истинска версия и повярвай ми, супер много си личи кога някой е себе си и кога се преструва. И може би това е друг вид отваряне. Не физическото, за което говорихме преди малко, а по-ментално. Но за да си истински привлекателен и магнетичен, трябва да покажеш характера си. Това е целият магнит. И разбирам напълно натуралния рефлекс да те е страх да се откриеш пред хората. Ами ако не те харесат, ако не те опознаят въобще, няма как да те харесат. Така че всъщност, когато си себе си, е единственият ти шанс да те харесат истински. И тук минаваме към тема 3. Психологическия елемент. Истината, колкото и да е грозна, е такава. Фокусът не е наистина в теб, а в това как караш хората да се чувстват. Това, че хората те намират за привлекателен и искат да прекарват време с тебе, означава само едно нещо. Че ги караш да се чувстват добре. Затова искат да са около теб. В нито един момент не си ти центъра на внимание. Ами всъщност са те. Проста психология. Всеки винаги мисли първо единствено за себе си. И ето точно как да накараш хората да се чувстват идеално в твоята компания. Задавай им въпроси. Хората обожават да говорят за себе си. И статистически погледнато, ако прекарат повечето от разговора, говорейки за себе си с теб, значи те харесват страшно много. Ето какво можеш да предложиш ти в ситуацията. Да бъдеш добър слушател. Да има елемент на разбиране, елемент на хумор, каквото можеш да добавиш ти и това, което те прави уникален, това е твоят кос. И колкото и холивудските филми за популярни момичета в гимназията да ни убеждават в обратното, никой в истинския живот не мисли студената популярна кучка за готина. Никой не иска да е около нея. И последната тема, за която ще си говорим, е моята тайна съставка към отварата, която правим днес. Аурата на мистерия. Това е бонус елемент, който можеш да вкараш, но е мой личен почерк. Хората се чувстват истински привлечени към тебе, когато не знаят толкова много за тебе. Тогава искат да знаят още. Това е много интересен психологически феномен. Но това дали някаква информация влиза в работата на един човек или не, няма никакво значение. Когато човека си мисли, че тази информация е тайна, иска да я знае. Дори и да не му е интересна същност. И тук идва аурата на мистерия. Когато не разказваш супер много детайли от живота си на хората, те искат да знаят. Чувърка ги отвътре, любопитни са. И знаете ли какво правят тогава? Искат да са около теб.
Ако си в ситуация, когато си в стая и примерно си разказал на всеки човек в тази стая за гадната ти раздяла и за ужасния ти бивш приятел И колко много го мразиш. и си им го разказала 10 пъти в пълен детайл, мислиш ли, че някой наистина ще иска да си говори с тебе на тази тема? Разбира се, че не. Те знаят всичко по въпроса. Аурата на мистерията никога не е разочаровала. И това ма е всичко, което исках да ви разкажа днеска. Но преди да си тръгнеш, не забравяй, че главен елемент на магнетизма е това, че точно толкова силно колкото привлича, точно толкова силно и отблъсква. Не всички ще те харесват и това е окей. Ако не те харесват в стаята, която си, излез от тази стая и иди в друга. Вероятно и без това не стават като хора.